Привет на всички! Искам да ви споделя още един резултат от всичките, които до сега съм имала с Хикс39. Последният е свързан с зъболекар, ходене през зъболекар. Във вторник, днес е петък, във вторник бях през зъболекар, трябваше да ми извадят един имплантат, който не зарастваше от дълго време и трябваше да се извади. Процедурата продължи около 3 часа и половина, 3 часа и половина до 4 часа, 4 упойки, беше наистина доста неприятно. След това се прибрах вкъщи, разбира се, знаете, след известно време упойките отслабват и изчезват и в този момент започват болки. Значи прибрах се вкъщи и веднага след това си сложих Хикс39 директно на мястото, което беше обработвано, където беше манипулацията, разбира се, на лицето. След 30-40 минути, за мое много голямо щастие, болките напълно изчезнаха. Нямах никаква болка, не се наложи да взема противовъзпалителни или болкоуспокояващи лекарства. Аз не съм привърженик на болкоуспокояващите. Този път не се наложи. Друго нещо, което много ме зарадва, е, че на другия ден нямах никъде отток, нямах болки, нямах отток, можех да работя, бях работоспособна през целия ден. Другото нещо, което забелязах, е, че също това усещане, знаете, когато сте ви направили упойка при зъболекара, след това часове наред, дълги часове след това мястото е изтръпнало и такова, аз го чувствам като цементирано. Този ефект също изчезна много бързо, може би 40-50 минути след това нямах никакво усещане. Да, това е, което искам да ви споделя, да знаете, че в такъв случай този продукт е страхотен, действа много бързо противовъзпалително и болкоуспокояващо. Може да го използвате с голям успех. Чао!